Здравейте в още едно видео. Не съм правил видеа повече от 10 дни, но честно да ви кажа, нямаше за какво да си говорим. Днес обаче искам да ви обърна внимание за нещо, към което бях насочил вниманието ви, може би преди 2 седмици. А именно, високопротеиновата диета, ползите и рисковите свързани с нея. За това ще си говорим днес. В предишното видео, в което говорих за протеина, казах, че аз самия съм фен на високопротеиновата диета и поради тая причина съответно се придържам към нея. През миналата седмица слушах един подкаст в Sigma Nutrition Radio, което един професор от университет от Southern University засегна темата надълбоко. Самия той, бидейки ресърчър в examine.com, още един уебсайт, който много от вас могат да намерят полезен и със сигурност много издържан, нещо като Wikipedia за суплементи. Той самия е автор там, беше гост на Дани Ленан и си говориха по една тема, която засегна в детайли проблема с високопротеиновата диета, съответно неговите ползи и минусите от една такава диета. Ще започна с ползите. Ползите са в това, че разбира се увеличават мускулната маса и в контекста, в който те го наблюдаваха, също така удължава продължителността на живота. От обратната страна на монетата се оказва обаче, че високите нива на протеин биха могли да бъдат рискови също така за самата продължителност на живота. Получава се малко противоречие, но ето откъде. Изследванията, върху които те черпят тази информация и тази корелация, са върху насекоми. Насекоми или върху мишки. Самия професор твърди, че не е сериозно да се поглеждат поради тази причина, самата възможност да го трансферираме до хората, тъй като ние самите сме много различен вид същества, бидейки Homo sapiens. Въпреки това обаче може да се изварят няколко заключения, които могат да бъдат много полезни. Първото е, че човек трябва да се даде сметка, че винаги има някакъв трейд-офф или някаква размяна. Когато вземе бенефитите, когато вземе ползите от високопротеиновата диета, той е готов да размени нещо друго. Отпадат обичайните опасности, които са свързани с това да повредят бъбреците при здрави хора, поне до толкова, доколкото науката в момента говори за това. И от друга страна, отпадъчните продукти, които се натрупват в тялото, също могат да бъдат премахнати, като просто към една високопротеинова диета имаме достатъчно голямо количество фибри. От друга страна се оказва, че намаленото количество протеин може все пак на базата на изследванията с насекоми и според неговия байас или според неговото лично мнение, не е доказано, това също доведе до продължителност от около 5-6 години повече в един човешки организъм. Размяната тук ще бъде, че той ще загуби съответно голяма част от мускулната си маса или саркопения, която при възрастни хора се оказва една от основните причини в света за смъртност след, разбира се, сърдечно-съдови заболявания и рак, към които малко по-късно ще включим и протеиновата диета. Поради тази причина тези от нас, които прибягват към високопротеинова диета, и имайте предвид, че тук говорим за диета, която има 120-140 грама протеин, тъй че ако сте под нея, ви просто така се каже, излизате от категорията. Ако обаче сте някой, който тренира с тежест и иска да има мускулна маса или по-добри постижения, вие със сигурност сте отгоре. Нещо, което се обърна внимание на което се обърна внимание в подкаста, беше също факта, че няма спор, че растенията нямат абсолютно никакви вредни асоциации, свързани с тях, що се отнася до нашата диета, и е добре те да пресъхтат. Говорейки за вредни последствия вследствие на консумация на храна, нещо, което се струва да вземе в предвид, е начина, по който обработваме храната. Знаете, популярната медия напоследък все повече говори за това, че грилването, пърженето или, както се казва, грубите начини на печене на храна, които се използва открит пламък, съответно създават много канцерогени и други вещества, които в дългосрочен план увреждат здравето ни. В тази връзка се спомена за експеримент, в който от 2016 година, който е публикуван, и ако успея да намеря проучването, също ще го публикувам под видеото. Те коментират, че събират 64 жени и в продължение на една година разделят двата метода, съответно един на твърд метод на приготвяне на храна, който е на пламък, пържене или на грил, и другия съответно е само варене, стимване на пара. И ето какво откриват. Откриват, че няма абсолютно никаква разлика в
в тяхното тегло, в натрупаните химически, как да кажа, натрупаните химически вещества, които биха могли да преценят нещо. Има обаче едно голямо изменение, което се променя. И то е хората, които използват по-мек начин на приготвяне, стимване или варене, или по-скоро към по-сурова храна, като medium rare приготвяне на месата, всъщност се наблюдава при тях много по-добра инсулинова чувствителност. Което е нещо много интересно. Какъв трансфер има това до нас, трениращите, които непрекъснато се хранят с високопротеинова диета, аз не мога да кажа, но се струва да погледнем няколко от тези неща в детайли. И така, нека да обобщим. Високопротеинната диета все още има нейните ползи за телесна композиция, за покачване на мускулна маса, за удължаване на качеството на живота. От гледна точка на нейната продължителност, ако намалим количеството на храна, може на базата на разсъжденията на този професор, съответно да сметнем, че съответно продължителността ще бъде увеличена, но за сметка на качеството на живот, като няма да може независимо да се движим, евентуално ако загубим мускулна маса и така нататък. Относно видовите протеини, най-добре е да имаме вариация от протеини, като смесваме животински, растителни, млечни, всичко видови протеини, зависи от това в кой период от фаза се намираме. И тук само правя една скоба, защото когато се опитваме да постигнем момент на цел, в този момент целта оправдава средствата и това видео е насочено повече към здраве и към всички вас, здраве и към всички вас, които сте заинтересовани в това и просто нямате време да попаднете на такава информация. Относно методите за готвяне, отново вариация от методи би била много, много полезна. Нещо, за което ще говоря в последващото видео, това е Time Restricted Eating или хранене, което е в определена времева рамка. В България то беше много популярно, когато аз бях дете. То също би могло да бъде включено към съответния режим на хранене. Как точно може да стане това обаче, ще си говорим в следващото видео. Благодаря ви за вашето време, както винаги оценявам колко е важно, че ми отделихте тези 10 минути. Аз съм Стан и ще се видим отново в следващото видео. Bye!